Беше пълен хаос. Беше пълен хаос. Има подписка срещу вас от кметове, които казват, че не са взети навременните мерки. Вашата експертиза е главно в това да усвоявате държавни средства и да ги прибирате. Господин Манев, когато говорите за мотивите за вота на недоверие, до някъде го приемам лично. Също е по-различно и мнението ми относно характеристиката ви за справянето на министъра на вътрешните работи. Според мен той положи много усилия и въпреки зверската конкуренция на всички други министри, успя да се докаже като най-некомпетентния в Министерския съвет на Борисов и на Пеевски. Той, как да го кажа, неговото управление нанесе такива вреди на МВР, че те ще отекват десетилетия наред. И днес, когато му казвам, и стотици хиляди българи му казват, че трябва да подаде оставка заедно с целия кабинет, и то не заради прокурорския син и не заради черната пантера, а заради Пловдив, заради контрабандата на Петлешков и на други негови приятели, които той покровителства, заради Русе, заради прибития полицейски началник, заради Бургас, заради Ники Митничаря и схемите, които много добре са му известни. Той трябва да подаде оставка заради това, че не търси Пепи еврото, но най-вече заради това, че остави половин България да изгори последното лято. Той стоеше отстрани, безхаберен, не правеше нищо, гледаше и не знаеше какво да направи, точно както стои сега и гледа без да знае какво да направи. Цяла България гореше, никакви мерки не бяха взети, беше пълен хаос. Беше пълен хаос. Има подписка срещу вас от кметове, които казват, че не са взети навременните мерки. Вашата експертиза е главно в това да усвоявате държавни средства и да ги прибирате. Аз, ако бях на вас, господин Митов, щях да изляза отвън по най-бързия начин, да си закача леченцето на закачалката и бързо към деловодството да си подам оставката. Това е, което трябва да направите. Препоръчвам ви го, защото хората се ядосват.